облачно, валежи от дъжд в населените места и сняг в планините. Това бяха капризите на времето през последните няколко дни, Мария. Да, точно така. И сега ни предстои да разберем дали ще се повишат температурите и ще се появява ли по-често слънцето през уикенда. Ще ни каже сега нашият синоптик Петър Янков, който включваме онлайн. Добро утро, господин Янков. Добро утро. Какво да очакваме от времето? Да, между Перник и София, в вихъра на и мъдните. В момента тук температурата е около 1 градус. Видимостта е намалена от мъгла. А през следващите дни валежите ще бъдат вече история. Всички места ще има мъгли, а по планините ще има разкъсана облачност, като температурите ще се повишат чувствително. В населените места, северни планините, в петък, в събота, ще достигат до 16-20 градуса. Визирам Велико Търново, Русе, северно от планините, тъй като ще духа южен вятър, който слабо ще понижава и снежната покривка по високи части на планините. В неделя ще има повече облаци и късно следобед пред нощта ще започнат валежи в югозападните райони. Те ще бъдат предимно дъжд. Температурите слабо ще се понижи. Ще бъдат между 10 и 15 градуса на студените места. Планините е над 2500 метра, около минус 4, минус 3 градуса, а на 1500 приблизително на височините на нашите планински курорти, около 4 градуса. Така че в планините дъждът ще преминава в мокър сняг. Слаби ще бъдат повишенията на тези покривки до 1-2 см. Кажете малко повече, господин Янков, извинявам се, че ви прекъсвам, малко повече за тези мъгли, защото наистина тази сутрин видяхме една значителна мъгла тук в София и това ще е много полезно за нашите слушатели по радиото, за всички шофьори. Колко дълго може да бъде тази мъгла, гъста ли е, какви са вашите прогнози? Мъглите ще се разсеяват след 10-11 часа, някъде 1-2 часа преди обед. И е характерно за тази синоптична обстановка с слаби южни ветрове при земята, а в планините умерени ветрове. Мъглите ще се задържат до 10-11 часа и всички пътуващи, особено близко до поречията, по пътя за Благоевград, от Дупница към Благоевград, Сандански, също така покрай Бяла черква по пътя от Дупните за Самоков, по поречията на Марица и Тунджа, мъглите ще бъдат по-гъсти. Господин Янко, споменахте вече за значително така повишение на температурите. Лъжливата пролет ли идва или се задава? Колко време ще продължи това повишение на температурите? Ами това повишение на температурите ще бъде краткотрайно, тъй като от следващата седмица времето ще бъде по-динамично. Слаби повишения на температурите ще има в началото на следващата седмица, през първата половина от седмицата. И тъй като повишението на температурите ще бъде краткотрайно, не вярвам дръвчетата да се излъжат. Има един филм «Дърво без корен» по сценарий на Николай Хайтов. В него участват Невен Покнова и мисля, че главният герой Никола Дудов. Там има една сцена, която героят шиба и набива плодните дръвчета, които са се излъгали и са се разпъпили. Така че глобалното затопляне през последните години сериозно наби нашите плодни дръвчета и не вярвам да се излъжат пред тези краткотрайни затопляния. Хубаво е нашите зрители да го гледат този филм, много е интересен. Господин Янков, това, което чуваме, са едни така високи температури. Говорим си за пролет, но любителите на зимните спортове, в това число и аз като един любител скиор, ще става ли още времето за ски, да се качим било то на Боровец, на Банско, за да се порадваме малко на зимните спортове?
По високите писти има достатъчно сняг и изкуствен сняг, а в периода 29-1 март и в периода 3-5 март се очакват по-обилни снеговалежи по планините. В населените места, разбира се, ще бъдат от дъжд, с понижение на температурите и една нова снежна покривка от порядъка на 9 до 12-13 см, която ще повиши и подобри условията за всички любители на белите спортове. Така че може да се каже, че до средата на март, до 15-20 март ще има много добри условия за практикуване на тези спортове. Чудесно, значи всички, които обичат белите спортове, ще могат да им се наслаждават. Но господин Янков, с какви температури, с какво време ще завършим февруари месец и ще започнем съответно март, 1 март, за 1 март за баба Марта, какво ще бъде времето? Ами, на 1 март ще вали температури между 7 и 14 градуса. В началото на следващата седмица температури между 10 и 18, 19 градуса от понеделник до четвъртък, след което започва захлаждане. Това са температури около 3 до 5 градуса по-високи за февруари месец. Средните температури за февруари месец са между 4 и 9 градуса. Казахте, че ще вали, само не разбрах. Предполагам дъжд с тези пролетни температури или някаква надежда за сняг има още? Ами, населените места ще бъдат валежите от дъжд при тези температури. Евентуално в периода, дългосрочния период между 3 и 5 март в северните части от страната дъждът ще преминава сняг и той ще бъде опасен за плодните дръвчета. Господин Янков, и финален въпрос за това. Аз като една дама и нетърпелива за женския празник, предполагам и много от нашите зрителки. Знае ли се за сега? Знам, че е много трудно да се даде такава дългосрочна прогноза, но на 8 март какво ще бъде времето? От 6 март започва затопляне, така че 8 март за сега дългосрочните прогнози са за слънчево време с високи температури между 10 и 15 градуса. Тоест ще бъдем слънчеви и добри ние дамите, ще радваме всички вас, така че много хубаво, че ни очаква такова слънчево и топло време. Да, ще ни стоплят и ще ни вдигат кръвното, както винаги, така че благодарим ви много, господин Янков.